България е изключително красива държава, богата с много история и култура. Даде ми страшно много приятелство, образование, среда, в която да се развивам и да мога да реализирам мечтите си. Съдбата ме обвърза с България и съм много благодарен за това нещо. Аз реших България, защото тук има много сигурност и тук е много добре за здравеопазването. Това е много, те са много важни неща. Тук ми служиха двете от най-хубави неща в живота ми. Ожених се, имам прекрасна съпруга и родиха ми се и двете ми деца са българи и са родени в България. Аз искам да имам хубав животен стандарт и да живея в развита държава. България, която е членка на Европейския съюз, такова нещо ми позволява. За мое щастие, вместо аз да отида в Европейския съюз, Европейския съюз дойде в България. Има много хора от Западни Балкани и сме отлично приети в България. Не сме и мислили, че така ще се получат нещата добре в България, да останем толкова години, ето вече 17 години, как сме дошли и да създадем един успешен бизнес. Няма прекален национализъм и няма омразени към чужденците. Вече имам име, имам кариера, имам приятели. Хората са много добри, много топли и аз имам много приятели в България. България е врата към Европа за нас, но и чудесно място да останеш. Сърцето ми е тук в България и затова реших да остана, а не да избягам в чужбина. Не знам дали България избра мене или аз избрах България, но се радвам, че останах тук и съм един щастлив човек. Къде е семейството, там ти и сърцето и сега България е моя дом.